Здравейте, добре дошли в канала на Център Далет. Аз съм Ради и в това видео може да гледате седмичната прогноза за вашия зодиакален знак. Седмицата е от 15 до 21 септември. Прогнозата е за Водолей и предполагам повечето сте тук за да слушате за вашия слънчев знак, понеже тази прогноза ще ви покаже какъв тип събития и хора с които ще се сблъскате през седмицата. Но лунният знак е не по-малко важен, тъй като слушайки за тази прогноза, където ви пада луната, в който знак ви се пада луната, ще ви даде пък представа как тези хора и събития ще ви накарат да се чувствате. Тоест дали ще ви хареса или не. И ако пък слушате и за асцендента си, тази пък прогноза ще ви даде представа за това какъв е най-благоприятният вариант за справянето с тези хора и събития. И така, слушайки за трите си зодиакални знака, ще придобиете доста по-обширна и по-персонализирана представа за това каква седмица ви предстои. Та първата карта за знака на Водолей, това е магьосника. Следвана от 8 жезла. И третата карта, това е рицар пентакли. Това ще е седмица при водолеите, които ще се разпадне някаква работа в екип. Сега при лични взаимоотношения, много по-малко вероятно, там вече трябва да станат доста големи разминавания, грубо казано, и то в личността, за да има някакво отражение там, това влияние на тези три карти. Но какво се случва при вас през седмицата? През тази седмица вие водолеи ще опитате неща, които до този момент не сте опитвали. Като например ще опитате да реализирате някаква идея, която тук говорим за типаж, тип идея, която до този момент не ви е хрумвало. Нещо, което е атипично за вас. Ако ти харесва Таро и искаш да се научиш да го интерпретираш, не просто чрез ключови думи, които могат да се намерят във всяка една книжка, закупена с тесте Таро карти, а така че да ги разбереш и да можеш да ги прилагаш в всеки един въпрос, който е зададен по възможностите на знанието на Таро. Курсът ми стартира на 5 октомври. В него ще разглеждаме символиката на картите, как се прилагат те в всяка една сфера в нашия живот, положителна светлина, отрицателна светлина и много други приложения на всяка една карта Таро. За записвания и запитване относно повече информация за курса, може да ми изпратите имейл на имейла, който го виждаш сега на твоя екран, както и същия имейл е поставен в описанието на това видео. На същия имейл също така може да се отправят запитвания за лична консултация. Ще се опитате да подемете някакъв проект, да кажем, на работа, какъвто тип проекти до този момент не сте поемали или не сте ръководили, грубо казано. Ще говорите по начин, по който не сте говорили до сега, ще казвате неща, които по принцип не бихте казвали и прочее и прочее. И като цяло това ще е едно падане на маска, грубо казано. Значи тези влияния или това влияние на картите се проявява там, където до този момент сте поддържали някакъв архетип на поведение, на изказ, на държание, ако щете, на начин на работа, който до този момент не ви е бил присъщ. И сега на хората отстрани ще изглежда, че е неприсъщо за вас да подхождате по определен начин, а вие просто все повече и повече си ставате вие. И ще се получи един трансфер през седмицата, в който трансфер определени хора, които до този момент са ви харесвали, ще спрат да ви харесват. Определени хора, които до този момент не са ви харесвали, ще започнат да ви харесват. И ще стане трансфер на това, че все повече и повече ще започнете да бъдете харесвани заради това, което сте реално, а не заради това, което хората искат да бъдете.
и изискват от вас да показвате. Много като начин на поведение, като начин на работа, като начин на изразяване. И по този начин вече през тази седмица ще намирате все повече и повече място под слънцето за вашата лична изява и така ще почнете да градите един личен суверенитет там, където сте в социалния кръг, на работа, в личния живот също така. Ще можете да прокарвате идеите си, да реализирате действията си и като цяло да уговаряте за себе си много по-благоприятни условия и много по-благоприятни идеи, както и резултати. И хората, с които или определен човек, с който сте работили до този момент, просто вече няма да се вписва. Най-вече няма да може да смогва и да се пречупи, грубо казано, на новия стереотип, в който ще изпаднете. Или по-скоро ще попаднете, ще изградите за себе си. Този нов стереотип може да не е чак толкова различен от стария. Нали? Може да промените едно съвсем малко нещо, но тази малка промяна да ви направи като партньорство, имам предвид, да направи партньорството напълно несъвместимо. Една от основните прояви на такъв тип влияние е когато от вас е очаквано да направите нещата като по ноти, нали, като по учебник, само че вие виждате, знаете и можете, че да се справите много по-добре, ако действате така както вие си знаете, а не така както учебника предполага и съответно да реализирате много по-добри резултати по този начин, само че това нещо, отново казвам, ще предизвика мъмрене, ще предизвика то не мога даже да го изразя като липса на доверие, по-скоро недоволство и прочее и прочее. През тази седмица също така ще се появят хора, които ще искат да се учат от вас или по-скоро вие ще бъдете техен пример за подражание и чрез това състояние, чрез тази ситуация ще може да изработите по-добри условия за себе си и от някъде ще се появят и нови варианти, но ще е хубаво така добре да ги премислите тези нови варианти, преди да решите кой от тях да вземете, понеже не всички от тях ще могат да бъдат реализирани до степен до такава, до която да ви удовлетворява. Но като цяло това е една седмица, в която ще изпъкнете, ще блеснете с уникални качества, които до този момент са били потискани и се надявам по-бързо да намерите вашето място под слънцето. Това беше всичко за твоята прогноза за седмицата. Надявам се да ти е харесала и ако е така, абонирай се за канала. Ако не си го направил все още, харесай видеото, коментирай под него, ако има нещо, което искаш да споделиш с мен. И ако смяташ, че това видео може да помогне на някой, който познаваш, сподели го и с него. Надявам се да се видим следващия път и до тогава.